Той. Я да видим. Je suis ton père е тука. Да. Това са нещата за Мишо. Ще пускаме питката. Мишо? Space Jam. Какво се казваш сега? Вени, ти си чела в интернет, аз не съм. Не може да бъде. Ти сега ме убиш, Мишо, как ще гони питка. Не, след питката ще го си сметка. Ама не питка. Хайде, Мишо. Ела при тати. Виждаш ли какво има тука? Какво ще си избереш? Мишока! Мишо, какво ще правим с този мишок? Вземам ли му Добре. да си вземе? Не, чак сега, нека да се вземе още. Това е карбонова мишка, така че може да стане инженер за коли. Така. Ма не го взе. И това не го взе. Каза, я, мишката. Каза и това. Да. Не така се чуе и това. Браво, бе, Мишле. Някой да изключи там wireless. Вени, дръпни го. Не, бе! Разбрахме всички достатъчно. Добре, това беше. Първо да не ми пречи. Мисля, че разбрахме. Искам ли здравейте вече?